Като патриот и представител на най-голямото патриотично обединение в България, Съюзът около НФСБ, вярвам, че първата и най-важна крачка за доброто на България е именно справянето с престъпността и неработещата съдебна система, както беше отбелязано и в поредния доклад на Европейската комисия. Трябва да се направят много по-находчиви стъпки в борбата с организираната престъпност, тъй като най-важните институции за борбата с нея, вместо да й противодействат, те опъват отгоре чадър. Днес тук се събрахме хора с различни политически възгледи, но с обща цел, която е надпартийна в името на една по-голяма битка, заяви Бинев. Участие в конференцията бяха Родолфо Пейков, доскорошният служител на Агенцията за борба с наркотиците на САЩ ДЕА, бившият министър на вътрешните работи на Република България Румен Петков, бившият ректор на Университета за национално и световно стопанство Борислав Борисов и други. Своята гледна точка върху ситуацията и другите европейски държави изложиха евродепутатите от Полша Яцек Влосович и Тадеуш Звиевка, а от Италия Магди Алам. Те изразиха мнение относно несвършената политическа работа в посока общо сътрудничество. Това беше и насоката, която всички от присъстващите очертаха като основен начин за справяне с проблемите. Поканата за участие в конференцията уважиха и десетки евродепутати и служители на европейските институции, дипломати и журналисти от България и Европа.